Фовай! Еленско! Аз съм го правил! Рудов! Сори, баци! Ета, тук сигурно съм към банките. Рудов! Тига, бе, Рудов! Не ти трябва, Рудов! Не ти трябва да е до Коледа! Техномаркет има всичко за всички. Това е новият LED 100 Hz телевизор на Philips. Този 32-инчов LED шедьовър идва със специален подарък. Удължена 5 години гаранция плюс на Техномаркет. Техномаркет ви пожелава весели празници!